интернет. Тук с мен ти как се каже? Стефан. Добре, айде Стефан. Тук с мен. Контакт си измисъл. И да. Аз ще чупа скрълбар. Оцеляваме сега в интернет. 67% зараза съм. А пък аз съм 60% вода. Аз имам... Искаш енергия. Ще ме намира, бе. Вземи Какво искаш? Какво е това? пиячка. Нали беше жаден. Ще кажа. Дълга ти е косата като на момиче. Не, виж мака съм самурай, бе. Ще кажа аз съм на момиче. Моята е плоска. За да не е дълга. Да, бе. Ще се щупи след малко. То тук чупят ли се, бе? Аз си помисля, че говориш за айтема. А пък то за дървото. Ето, щупих го скрълбар. Щупил си ти. Щупил си майка си. Знаеш какво мога да направиш? Да сложиш и тук един чест. Не, чест ми е половината на честа. Една кутийка. И когато рестартнеш сървъра, и тук пак ще порасне дървото и няма да се вижда. И като го сцепиш, пак ще е вътре. Което е Това яко. си правиш сървъри. Да, това е сървър. Такива са много хора, не тук съм само двама. Да. Искам си брадичката. Сега аз събирам дърво, остави ми дървото. Съм на нората. То с ти моля да се чупи. С кое? С кълбар? Да. Не. За жалко, като блъснеме дървеца, с колата не ми се чупат. Тъмън имаме кола. Да, и какво знаеш, блъскаш колата? Та по-номер. Като си ми взел брадичката, отивам да се разтоваря. И аз съм се разтоваря и отивам да вземем колата да вървя на някъде. Тук ли си? Да, тук съм. Ало? Чуваш ли? Не ме чува той. Не е започнало. Чуваш ли? Ало, Да. Нищо не се чува. Ало, Чуваш ли този път? от стана снета. Нищо не ми е станало, просто нещо се е бъгнало. Добре. И то ще снимаш. Да, още снимам. Не. Аз ще ходя до града. Чакай ме и мене. Затвори. Затвори вратата. Файн. Но защо ще ходим до града с 5% гориво? Що ти е туба? И ще презареда колата. Добре. Кажи не, едно голямо не, конско не. Конско не. Че как? Гази колко? 21. 37. Ще сипвам в лицето ти. Ще сипаш. Чакай. Айде, качвай се. Яш бензин. И аз да покарам. В момента гледам, че ти имам газа. Бегай си газа, бе, че мириш на умрел. Да. 100%, айде. Пълни. Не е при мен. Айде, че съм як скрълбара. Не мъня. Така. Няма ги още. Кой няма? В кой град ще ходим, между другото? Втория на... Добре, и какво не става? Аз ще отида във втория град, къде е? Окей. Сам да излезеш. Карджаките те очаква. Бъзик. Ти имаш карджак, таман да измъкнем на розовата кола. Супер. Пази си го. Няма да минаваме от тук, защото има зомбите, ще ни струшат колата. Всъщност не, ние ще оценим в този град. Ще нагласим колата за бягство. Още ли снимаш? Да, още снимам. Значи, ако намериш такива пожарникарски панталони, кажи. Добре. А ти ако намериш някакви дрехи... Аз си намерих дрехи. Аз съм пич, на мен всичко ми отива. За тебе има зомби, което идва към мене. И се вземам към.
10 експи! Виж каква съм ученичка. Къде си ти? Аз ученичка не мога да видя. Къде си ти, бе? Емитирам за бандажи и глупости, защото съм на 10 експи. Каквото и 10 XP, бе. На 10 кръв. Това не е XP е различно. Много различно, бе. Ма ти къде си в момента? Цепа зомбита! Игмате мен. Ми да ти помагам, къде си? Атака! Умрах. Видях. Баси, човек си. Ти къде си сега? Еми... На ония град към летището. Охо, аз не го знам къде е това летище. Ще се убия просто. Да отидеш на по-наблизко, а? Ами, аз съм сред военната база. Намерих една розова джипка. Дече оставя тука. Бяла рози ще я затича. На тази джипка. И сега ще сложим малко бензин на тази джипка. Ако някой път закъсаме тука, да може да си вземем джипката и да се приберем. Сега взимам колата и... Как ще стои тази кола до бензиностанцията? Ти къде си ти? Да, в града сред... Къде, бе? В града сред това е... сред военната база. Това не го знам къде. Не, всъщност го знам. До военната база ли си? Сред нея. В военната база, значи си. Сред нея! Какво значи това? Трябва да минеш военната база просто. Аха, добре. База, да не. Мога пък бък. Кажи ми просто стария град до военната база. Това е военен град. Че аз бях тръгнала в обратната посока. Аз тук си изсипвам на една кола гориво. Аз ти взех айтемите и сега ще ги дам, като пристигнем. Като пристигнем. Ами, ще взема този тиган и ще ги смлата. Ще ги смлата с тиган. Да не мрете от тигана, видал. Той тигана по принцип за какво се използва? Той тигана за какво се използва по принцип? За биене. Сериозно? Айде, гърнаха ми колата. Какво си гърмете тук с колата? Не ще гърмете с тъпата кола. Мрете. А вие искате още ще